Унищожената могила е открита случайно от Жарин Величков. Той видял какво се е случило, докато е обикалял района в проучване на археологическите паметници по трасето на газопровод. Видяхме всъщност една трагедия. Видяхме, че селищната могила при село Седлари е отрязан върха и с булдозер. И наоколо е разпиляна керамика, изключително много. Разрушени са археологическите структури. Кой го е извършил, знае ли се? За сега аз не мога да ви кажа, трябва да се обърнете към полицията. Но най-вероятно е фирмата, която извършва строителните работи, тъй като такъв булдозер в селото няма. Могилата е най-южното праисторическо селище в България. Била е средищен занайчийски център, където са изработвани сечива от полускъпоценни камъни. Имала е уникален градеж с стени облицовани с камъни. По-късно върху могилата е построена църква. Сега булдозерите оставиха само парчета от стените на храма. Загубила явно твърде много информация. Твърде много информация за най-ранните периоди на обитание в източните Родопи. А освен това загубва и един архитектурен паметник. Полицията в Момчилград започна разследване на случая. Сред разпитаните е и Жарин Величков, който още не може да свикне с видяното. Вие как се почувствахте, когато видяхте унищожената могила? Същото, както примерно ако имате кот и ви го убият. Строителите са знаели къде са историческите паметници, но въпреки това тежките машини са навлезли в един от тях. Археолозите смятат, че разрушеният обект не може да бъде изцяло спасен, но започват спешни разкопки. Парите за тях трябва да даде Пътната агенция.